Сега ще видите абсолютно моторче, което е произведено и е работило от 1972 година. Нищо не е пипано, поддържано е, но си е с оригинална верига, оригинални капли, амортисьори. Карбуратора е сменен, старият не работи като този. Само. Добре, всичко си е оригинално. Така е представлявал, даже един амортисьор тук е захабен. Но нарочно не го поддържаме, за да може да си остане абсолютно оригинален. Ето е тук и годината на производство. 1972. Тук се е удрало в волана. Ето така. А тук просто е падал самия мотор под мека почва в гората, когато е валял дъжд. За съжаление, няма вече как да се поддържат, части са много изчерпани. Сега ще ви демонстрирам и как пали. Yeah.